Здравейте хора! В днешното видео ще отваряме две крошките с играчка, едно мъжко и едно женско. Но преди това ще играем на камък, ножица, хартия и който победи, първо отваряме неговото кроки и гледаме каква е играчката и във втора част ще отворим другото. Така че, но преди това абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката, аз ще я тагна и нея, за да се абонирате и за нея. И мисля, че е време да започнем. Да започнем. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Аз винаги губя на тази игра. Не, просто винаги вказвам това. Добре, да. Аз го напипах, че е нещо квадратно. Кръглово. Добре, вадим го на 3. Аз той е буквално. 3. Добре. Някаква игра, може би. Отводи го да има домати. Това е книжка, бе, хора. Кой е това? Колърбук, това е май за отцветяване книжка. Добре, как? Толкова голямо нещо ще се падне в първото. Не, брат, вътре има зеленчуци. Хора, има ядене вътре. Или брат се отцветява. Казах ти! Има пътладжанче. Защото пише... Виж какво пише. Coloring book. Аз книжка за отцветяване. Аз разбрах vegetable, защото имаше. Хора, има стикери. Да, това е книжка с отцветяване. Нека да пробваме крокито. Ето ти едно. Чакай, аз носа. 3, 2, 1. Да. Като кроки. Има гъба, има домати. Абе, много е яко. Няма да го ползвам, има гъба. В смисъл, тази книжка аз съм си я купувала, в смисъл не е такава, но подобно нещо има за отцветяване с едни котенца, защото преди ми трябваха много стикери. Помните ли, че едно време имаше такова филмче с плотчетата? Да, може да си да уточним. Да. Така. И преди си купувах такава книжка, която се струваше буквално към лев 50. А това е лев 80 кроки плюс книжка, което е много добре. Да. Така че да. Хора, това беше нещо видео. Да. В първа част абонирайте се за втора част. Където ще отворим това мъжко кроки. Където ще отворим, това мъжко кроки. Това е от нас. Чао! Гледайте част втора.